веднага на електронната си поща, която сте дали преди това, да получите първо потвърждение на резервацията. След това ще получите извлечение, че са ви изтеглени парите от кредитната карта, след което получавате самият електронен билет, който се разпечатва и се дава на летището, и получавате в отделен имейл маршрута съвсем подробно описан с часове, с полети и с всички необходими детайли. Аз в момента обяснявам и говоря, но ако човек опита и се концентрира се върху този процес и го направи, ще види, че фактически най-дълъг е процесът на търсене на подходящия полет с подходящата цена, а самият процес на резервацията може да стане за 5 до 10 минути. Другото, което искам да кажа, че всичко, което излиза като резултат от търсене, са налични полети с налични места по тези тарифи. Тоест, може веднага, ако нещо ви хареса и отговаря на вашето търсене, да се резервира и да го получите като потвърждение и като самолетен билет. Много важно е да свикнем и да се научим, че подобен начин за продаване на самолетни билети ни дава гъвкавост, но също така той е много динамичен. Прави впечатление, може би ти също ще се включиш да обясниш, че една тарифа може да се смени в рамките на един час няколко пъти. Тоест да бъдем разочаровани. Да, обясни всъщност какво се е случвало и на практика с търсене на самолетни билети. Случва се човек да хареса тарифа, докато се колебае, докато проучва. След няколко часа тази тарифа я няма и се появяват дори значителни разлики в размер на 100 или 200 евро, които са много важни. Така че нашия съвет е, ако харесате нещо и сте сигурни, че ще пътувате, резервирайте го на момента. Това е предимството в интернет.